Я кажи, Танче, как си оправи кашлицата миналата седмица? Къде пристигна с климатика? В колата? О, много бързо. Само за 3 дни при прием на коластра, зелена енергия и на антиоксидант. По колко пъти на ден? По 3 пъти. По колко капсули? По 5 капсули. Така. А от колко време приемате супер храните? От 2 години. И съм страшно доволна, аз и децата ми. Браво, чудесно. Горещо ги препоръчвам, защото наистина вълшебни са капсулите и има ефект. Давате си парите, но знаете за какво. За качество. Абсолютно. На 100%. Добре, много ти благодаря за споделеното. И аз благодаря. Какво ще призовеме хората? Призовавам всеки, който не иска да ходи при доктори, който не иска да чака по опашки, който не иска да се измъчва децата. Обръщам се към всички родители, защото да си родител е призвание и които са родители много добре ще ме разберат, че не е лека задача да отгледаме от здраво поколение. От едно парче месо, да го направим човек, се изискват много усилия, много труд, много постоянство. И най-вече при малките деца и въобще на всякаква възраст, при това променливо време, при този климат, просто препоръчвам горещо тези магически капсули. Продуктите на Aquasource. И най-вече те са вашето решение. Да. Може ли да споделиш дали ги приемаш ежедневно или както някои само заради икономическата гледна точка ги приемат от дъжд на ветър? Ами аз си направих финансовата сметка още преди да започна и си започнах с стартов пакет, започнах с всичко необходимо, защото то си има етап, то си има процес, то си има система, по която да се движи, за да има ефект. Не може да ги ползваш когато си поискаш и да ползваш каквото си поискаш. Това не е тест, това не е игра. Искаш ли да се оправиш? Нещата са сериозни. За да има дълготраен ефект, си трябва постоянство, труд и упоритост. Но нещата се случват просто при добро желание. И постоянство. Винаги. За всяко едно нещо. Добре, благодаря ти, Танче, за споделеното. И аз благодаря. Успех на всички. Aquasource е вашето решение.